Така, сега ще пинем кафе, ще се разсъдим и после ще се измъкнем от тук. Да, става. Добре. Забавляваме се, нали? Да. Не ни трябва онзи магьосник. Посетихме няколко клуба, говорихме с непознати, а после ще отидем до пристанището да проверим онова нещо с лодката. Аз съм малко уморен. Всъщност. И аз. Сериозно? Да. Слава Богу, аз съм изтощен. Момчета, искате ли кафе? Да, но е късно, затова ми дай без кофеин. И на мен. Може ли за мен гореща вода с малко лимон? Гласът ми се изтощи от това крещене там. Трябваше ли да бъде толкова силно? Не чувам какво говорите, ушите ми кънтят ужасно. Радвам се, че си взех още чифт чорапи. Използвах ги като ръкавици. Не исках да докосвам нищо на онова последното място. Колко ли мрачни изглеждаме? Да, така е. Знаете ли, не сме мрачни. Не сме. Просто вече не сме на 21. Ето, аз съм на 29 по дяволите. И искам да си седя в удобен стол, да си гледам телевизия и да си легна в разумно време. Да. Искам да ходя на тихи места, където да мога да си говоря с приятелите. Да. И какво толкова? Искам да съм си у дома, да си пусна Кеничи и да си взема вана. Ние сме на 29, не сме жени.